Добро утро, прекрасни хора! Все повече срещам хора, статии, неща по темата защо желанието не се сбъдва? Защо законите на Вселената не работят? И все повече хора, които казват, че това със закона за привличането всъщност изобщо не работи. Да, когато човек не познава в дълбочина законите на Вселената, когато човек не му стиска да свърши малко повече работа върху самия себе си, точно така ще се случи на финала. На финала ще дойде един момент, в който човек ще си каже: ами да, то цялата тая работа всъщност не работи, тя не работи за мен, и всичко това с позитивното мислене, знаеш, аз много обичам това словосъчетание, всъщност е една така голяма измислица. Така, много искам да отбележа на първо място, че тази работа с позитивното мислене всъщност наистина е един голям балон. Да мислиш положително и да си мислиш, че ще направиш някакви големи промени в живота си, това е може би най-голямата илюзия на съвременното общество. И аз непрекъснато срещам едни хора, които се напинят, много хубава дума, нали? Които се напинят да мислят позитивно, които са постоянно е така охилени до ушите, ама говорим за една усмивка, която никак не е искрена, тя просто е защото така трябва да бъде съвременният човек. И всъщност те започват да раздуват един голям балон, който обаче отвътре е напълно кух. За да мога днес да ти обясня и да навлезем малко по-дълбоко в тези процеси и да ти дам още малко светлина по въпроса защо желанието ти не се сбъдва, ще използвам едно така обръщение, което ми написа едно от нашите прекрасни момичета, като коментар под една от публикациите в нашата страница. Сега направо ще я цитирам. Слушай много внимателно, защото е много вероятно да откриеш себе си в това описание и наистина вярвам, че ще ти бъде безкрайно полезно това, което ще ти прочета в момента. Ето какво ми пише тя. При мен, за жалост, все не се получава. Бориш се, мечтаеш, желаеш цялото си сърце и душа, преминаваш почти пътя. Стигаш почти края и бум! Всичко се срива. Почваш от начало. И пак, и пак, и пак същото. Вече се уморих. Даже не мечтая. А искам само малки и нормални неща. Аз съм много благодарна за това момиче, което ми изпрати това послание под едно от публикациите в групата, защото в него има толкова много информация и аз наистина съм и благодарна, защото от тази информация можем да се получим всички. Нека първо да разнищим малко това, което тя е написала, и след това ще ти дам още малко светлина по темата. Така, започвам с първото изречение. При мен, за жалост, все не се получава. Не знам дали осъзнаваш, но това е едно дълбоко заложено вътрешно убеждение. При мен, за жалост, все не се получава. Аз, между другото, също съм имала такива разбирания за нещата. Аз също съм имала такива вярвания за живота. Точно на мен все няма да ми се получи. При мен никога не се получава. Какво прави Вселената, когато това е дълбоко вътрешно убеждение? При мен, за жалост, все не се получава. Окей, казва Вселената, това в което вярваш, това ще получиш. Това в което вярваш, ще получиш окей. Това в което вярваш, ще бъде манифестирано в живота ти. Ето го първото ключово червейче, което хващаме веднага в тези няколко изречения, които ми е написал това прекрасно момиче. При мен, за жалост, все не се получава. Помисли, има ли при теб такива паразитни убеждения, те са дълбоко вкоренени вярвания, много е вероятно да ти е вкорени от такова вярване някои от твоите родители, баби, дядовци или пък учителите в училище. Много е вероятно то да е толкова вкоренено, че ти дори да не осъзнаваш, че вярваш, че точно при теб все не се получава. Каквото и да се захванеш, еми такава теорисията, все не се получава.
първата и най-важна крачка е да хванеш, че имаш такова вярване, както много пъти сме си говорили. Има още нещо много ключово, което е важно да ти кажа точно сега. Проблема на повечето хора е, че твърде много бързат. Да, когато започнеш да се занимаваш с енергията на Вселената, ти веднага усещаш, че това нещо работи. Това може да го провери абсолютно всеки средностатистически човек. Излъчва от себе си някаква вибрация и съответно получава онова, което е излъчил, го получава даже многократно оголемено, така или иначе. Но повечето хора, усещайки вкуса на това, колко всъщност всичко зависи от нас, колко всъщност всичко зависи от теб и как ти си този, който е съградил цялата тази реалност, която изживяваш в момента. Когато човека усети вкуса на това нещо, той започва да се подвежда, че това е супер лесно, супер елементарно. Трябва само да ходим и така супер изкуствено ухилени и да мислим позитивно. Да, обаче малко по малко човек започва да осъзнава, че се сблъсква с едни подводни камъни. И тези подводни камъни са неговите дълбоки вътрешни убеждения. Дълбоките вътрешни убеждения са онези неща, онази вибрация, която ти си упражнявал дълги, много дълги години. Значи ти 30, 40, 50, 60, тук има хора на всякакви възрасти, на колкото години си, приблизително толкова години си упражнявал някакво вярване, като това при мен за жалост все не се получава. Ти примерно 30-40 години си вярвал в това и след това очакваш буквално с едно штракване всичко в теб да се преобърне. Ти упорито си практикувал тази нискочастотна вибрация и тази промяна изисква малко време. Дай си време. Това беше по повод началото на онова, което ми беше написал това момиче. При мен за жал все не се получава. Убедена съм, че почти всеки от вас, с които сме заедно в момента, има или е имал и може да си хване точно това убеждение. Еми, при мен все не се получава. Обаче, отивам сега на нещо много ключово, защото тук има още две много ключови думи. Така, продължавам натам. Бориш се, мечтаеш, желаеш цялото си сърце и душа. Преминаваш почти пътя. Стигаш почти края. И бум! Всичко се срива. Почваш от начало. И пак, и пак, и пак същото. Вече се уморих. Даже не мечтая. А искам само малки и нормални неща. Сега, не ти ли напомня цялото това излияние, което си личи, че момичето е написало от дълбините на сърцето си, не прозира ли в това, което тя е написала, един безкраен сизифовски труд? Чувал си за Сизиф? Този, който един огромен камък е бутал нагоре по планината и точно преди да стигне върха, той се уморявал, камъка става все по-тежък, точно преди да стигне върха, камъка го събаря отново долу. И той отново тръгва с този голям камък нагоре по планината, влачил го, бутал го, влачил го, бутал го и малко преди да стигне на върха, силите му вече се изразходвали и той не успявал да довърши нещата до край. Не ти ли напомня това излияние точно на това? Тук има две много ключови думи, които вярвам, че също много ще ти помогнат. Борих се. Борих се. Ето това е началото. Борих се. Бориш се. Мечтаеш, желаеш. Бориш се. Бориш се. Тук има една сизифовска борба. И пак от начало. И пак от начало. Това е такава мъка, почти като от разказите на Елин Пелин. Такава мъка лъха от това. И между другото, аз съм минала по същия този път. Аз също съм минал през тази сизифовска мъка. Аз също съм преживяла това като един каторжнически труд.
и отново, и отново, и отново, едва ли не докарана до някакво отчаяние, точно защото на мен нямаше кой да ми даде тези малки ключове, с които аз да мога да отварям едни нови врати, с които да осъзнавам все по-ясно за какво става въпрос. Така, обаче, освен думичката бориш се и това усещане за и пак, и пак, и пак, тук има още една много ключова дума. Какво се случва, когато се бориш? Когато се бориш, когато се бориш, ти всъщност влизаш в една тотално нискочастотна вибрация. И като резултат е онова, с което момичето продължава. Вече се уморих. Това не е ли пълен абсурд? Как е възможно да се умориш от нещо, което всъщност би трябвало да те кара да се чувстваш добре? Ето тук идва един много важен ключ, който в момента ще подам в твоите ръце. Усещането за лекота, за което толкова много си говорим и за което колкото и да си говорим, винаги ще има още аспекти, в които ти да го осъзнаваш. Усещането за лекота. Боравенето с тези енергии не би трябвало нито да е борба, нито да те уморява. Ако това те уморява, значи ти се бори, значи ти вибрираш в нискочастотната вибрация. Когато се бориш и вибрираш в нискочастотната вибрация, ти излъчваш точно такива сигнали от самия теб. И точно това е, което получаваш. Разбира се, че няма как да получиш нещо, което е добро, нещо към което се стремиш, онова, което е твоето съкровено желание, защото ти, докато се стремиш към него, излъчваш борба, умора, нискочастотна енергия. Все едно отиваш на работа. И как после някакви хора, на които не им се получава, няма да кажат, ама да, то това не работи. Това са едни големи глупости. Ако ти се бориш, ако ти напиняш, ако ти блъскаш по нещата вместо нежно да ги управляваш, ако ти напиняш, тази дума описва толкова добре онова, което повечето хора правят. Напинянето, то е супер напън, който излъчват. Ей, сега ще направя така, че желанието ми да се сбъдне. Ей, сега ще се старая от сутрин до вечер и ще работя по въпроса желанието ми да се сбъдва. Това напиняне е всъщност малкото препани камъче, което обръща каруцата, което обръща колата на живота ти. Това бързане, това напиняне, това непременно очакване на резултати, това взиране в това къде са резултатите от моя сизифовски труд. Ей, хора, вие не отивате на работа. Това е танц с енергиите на живота. Това е виж пилотаж с енергиите на живота. Това е наслада, това е удоволствие. Когато има борба, когато има напън, когато има умора, това излъчва от теб нискочастотна вибрация. Когато ти излъчваш нискочастотна вибрация, няма как да получиш нещо, което вибрира във високия регистър. Невъзможно е, защото ти и твоето желание сте на два коренно различни полюса. Това е причината и отново ще го кажа, защото това е най-важното нещо. Не е въпроса само да осъзнаеш какъв е проблема, защо се е случило това. Въпросът е да си зададеш въпроса много ясно. Как да се справя с това? Как да започна да променям тези свои дълбоко вкоренени вътрешни убеждения? На мен, за жалост, все не ми се получава. И аз съм имала такова вярване и то наистина е било нещо, което ме е карало да буксувам в пътя ми напред и нагоре. И аз съм вярвала в това и затова толкова добре разбирам това момиче, което буквално е изляло болката си в онова, което ми е написала. Обаче аз не се вълнувам само от причините. Причините са само едната част. И ако човек прекалено много започне да се вкопчва в това какви са причините, той по-скоро би затъвал, отколкото би излизал напред и нагоре. Разбира се, важно е да си дадеш сметка какви са причините, за да можеш да осъзнаеш какво е това, което създава пречката, препятствието, което всъщност самия ти си поставил. Обаче оттам нататък
има един много важен въпрос. И това е въпросът, който аз никога не съм спирала да си задавам. Как всъщност, как точно да се случи тази промяна? По какъв начин тя да бъде максимално ефективна? И тук идва отговора на това, което, за което толкова пъти съм споменавала, леко съм го така загатвала. Отговора, който аз открих и онова, което единствено работи за мен. Това е медитацията. Нещо, което вътрешни убеждения, които всъщност толкова много ти пречат. Ако има нещо, което е в състояние наистина да започне да преобръща вътрешната ти същност, твоите дълбоко вкоренени, дори ти не осъзнаваш колко дълбоко са вкоренени, твоите дълбоко вкоренени вътрешни вярвания и убеждения, ако има нещо, което истински да работи за теб, това е медитацията. Не случайно съм посветила толкова голяма част от живота си и всичките ми знания, всичко това, през което съм преминала, е вложено в тези медитации, които създавам. Не случайно те обхващат толкова много различни аспекти от живота ни. Не случайно медитацията е една от много малкото практики, останали от древни времена, останали още от времето на предишната раса. Това е нещото, което истински работи. Защото когато си в медитация, ума започва да притихва, тялото започва да се отпуска. Ползите от медитацията са толкова много, че аз дори няма да се наема да ги изброявам, защото това е невъзможно. Но това, което е наистина безценно, е, че когато започнеш да успокояваш мозъка, когато тези мисли започнат да се разреждат, когато навлезеш в един друг режим на работа на мозъка, когато влезеш в тази алфа честота на мозъчните вълни и когато имаш практика, в която в точно определен момент да бъдат подавани утвърждения, точно като това, за което говорим от началото на нашото лайфче, и започнат да подменят онези, които ти дълбоко си имплантирал вътре в себе си, в твой софтуер, в твой компютър, ето тогава започва истинското действие на нещата. Защото, да, знанието, както сме си говорили, то е много важно. Много важно е някой да ти подаде точното нещо в точния момент, но е много важно и как точно ти самия да се задействаш. Най-добрият начин за мен, това, което аз съм открила, аз съм изследвала много, действието на това, активността, защото да, да знаеш едната част от нещата, другата обаче да се задействаш, както много пъти сме си говорили, това е медитацията. И тя по толкова невидим път, толкова леко, с такъв финес, започва да подменя тези дълбоки вътрешни убеждения, започва да ти дава вяра в самия теб. Защото ако ти не вярваш в самия теб, ако ти вярваш, че на теб все не ти се получава, точно това е, което ще получаваш като отговор, защото точно това е вибрацията, която излъчваш от теб. Моя татко има една много хубава реплика, която аз, когато бях дете, много не я харесвах, но все повече осъзнавам колко много ми е казвал с нея. Той ми е казвал така: да вървиш по пътя и да продължаваш да вървиш, без да се отказваш, трябва да имаш дупце. Така ми казваше татко и даже когато казва думичката дупце, така показваше по този начин. Да, трябва да имаш дупце. Не се отказвай толкова лесно. Не се предавай толкова лесно. Толкова много препятствия си минал по пътя си. Да, иска време. Наистина е много важно да осъзнаеш, че няма за къде да бързаш. Цялото това нещо няма край. Много по-важно е да потърсиш лекотата в усещането. Тази лекота ти дава медитацията. Тя за това е останала до наши дни. Защото тази лекота е в основата
на всичко това, което правиш, защото лекотата те извежда във високочастотната вибрация. И когато от позицията на лекотата ти поискаш нещо прекрасно да се случи в живота ти, тогава то няма да има друг избор. Вселената ще откликне на това твое желание, защото това е, което ще излъчваш ти. Много е ключово това, за което си говорим днес. И мога да ти кажа едно единствено нещо. Заслужава си. Заслужава си всичката енергия, която ще ти се наложи да изразходваш не за друго, а за да се самонаблюдаваш. Да се самонаблюдаваш от позицията на какво ти искаш твоите желания. Дали от позицията на борба, умора, липса или от позицията на лекота. Това са две коренно различни вибрации. Това е една от най-големите грешки, които правят повечето хора. Заслужава си. Заслужава си да продължаваш да бъдеш последователен в това, което правиш. Струва си всяко малко връщане обратно в пътя. Струва си всяко напомняне, което ще даваш на себе си. Струва си целият път, който ще извървиш. Защото ще дойде един момент, в който наистина ще усетиш огромната крачка, която си направил и ще започнеш да береш плодовете на труда си. И ще усетиш дълбокото удовлетворение. Не борбата, не умората. Как можеш да бъдеш въобще уморен от нещо, което би трябвало да бъде приятно? Ако има умора от това, значи пътя не е този. Не може да има умора от нещо, което ти не желаеш твоите желания, за да се чувстваш уморен, отекчен и пребит от живота. Ти искаш твоите желания, защото те ще те накара да се почувстваш много по-добре. Ето това е ключа. От каква позиция ти отправяш твоите желания към Вселената? Къде се намираш в момента, в който отправяш твоите желания към Вселената? Ето за това непрекъснато казвам за тази вибрационна подложка. Колко важно е сутрин, когато се събудиш, да започнеш деня с медитация, да сложиш тази вибрационна подложка, да зададеш настроението на деня и оттам нататък да започне деня ти. Тогава нещата се случват по коренно различен начин. Така че това не важи за теб. Това не важи за теб, което ми е написало това прекрасно момиче, че при мен за жалост все не се получава. Не. Можеш да имплантираш ново вътрешно убеждение. С каквото и да се захвана. Може да не е веднага, може да е нужно някакво време, но то със сигурност ще се получи, защото аз съм се захванал с него. Усещаш ли това една съвсем друга вибрация? Това е едно съвсем друго усещане. Много вярвам, че това лайфче отново те намира в точния момент и отново ти носи точната информация и вибрация, която да ти помогне да продължиш напред и да не се отказваш. Защото ако има нещо, което работи на тази планета, това са законите на Вселената. И за съвременния човек, който не може да владее и да управлява тези закони и да живее в синхрон с тях, живота ще става все по-труден. По абсолютно обясними причини. Така че ако нещо си струва, ако нещо истински си струва, то е да продължиш напред, макар и с бавни стъпки, макар и без да бързаш, макар и понякога да падаш, макар и понякога да ставаш, струва си, струва си, струва си. Всяка малка стъпчица, всеки път, когато повдигнеш крака си, за да направиш нова крачка, предполагам, когато си ходил високо в планината, това усещане много ясно се е запечатало в съзнанието ти. Когато вече умората започва да наделява и ти буквално можеш да усетиш всяко мускулче, което се напряга, за да повдигнеш крака си и да го преместиш мъничко по-напред. Заслужава си, заслужава си, заслужава си. А сега си заслужава да вземеш една красива мисъл в ума си. Да я превърнеш в твое усещане. Да я задържиш там само 14 секунди и половина. Защото след 14 секунди и половина тя ще доведе със себе си още една такава хубава високочастотна мисъл.
И ти пожелавам с тази мисъл в сърцето и в твоите вибрации да изживееш един вълшебен, магичен и много дъгичен ден, защото живота е истински прекрасен. Вълшебен, магичен и много дъгичен ден. До скоро! Чао, чао!